На този списък са написани 10 задачи и днес това ще бъде нашата дневна рутина. Но има уловка. Всеки от нас ще трябва да изпълни дневната рутина в различен цвят. Ще имаме 60 минути, за да изпълним всички задачи от списъка в нашия цвят. Ето ги и тях. Облечи дреха в твоя цвят. Изпий напитка в твоя цвят. Пред сграда в твоя цвят. Гледай филм в твоя цвят. Намери животно в твоя цвят. Изяж храна в заведение в твоя цвят. Купи подарък за другите в твоя цвят. Снимай графит в твоя цвят. Открий човек облечен в твоя цвят. Посети място в твоя цвят. И се качи на превозно средство в твоя цвят. А цвета на дневната рутина на всеки ще бъде определен от партньорите на днешното видео Fibella Wave. Какъвто цвят Fibella ни се падне от мистериозното колело, това е цветът на дневната ни рутина. Сега ще въртим ето това мистериозно колело. Ето имаме 6 цвята Fibella пред нас. Само не искам да ми се пада кафяво или лаво. Ай, върти, върти, върти. Добре, айде, както сме пред тук. Бам! Синьо. Та синьо. Падна е кафяво. Аз ме жу... Не! Не! Лилаво! Не! Лилаво! Не! Хора, вижте, лилавото беше на космос да се пая кафяло, така че в това случай беше прецакан. Да, верно. Защо лилаво, бе, брат? Лилавият цвят не е толкова разпространен, колкото червено, зелено, жълто и си. Давай, Анди, върти. Айде, две, три. Айде, не, хора, това ще бъде много трудно, моята дневна рутина. И... Не! Синьо! Аз исках синьото! Анди Плейс Геймс привича синьо. Даже колата ми е синя, щях да влеза в колата ми и веднага да изпълна мисията с превозното. Мога му пипнеш колата. Не, трябва да влезеш в нея, аз ще избягам от колата. О, ще влеза! Браво. Аре, Сами, има и Криси. Върти ме. И какво ще Криси, какво искаш? Какво искаш? Не знам, какво ще ми се падне. Не! Не, червено! Не! Зелено! Зелено! Две са хиперлес. Добре, ай, всеки да си взима хора. Неговият цвят Fibella. Fibella Wave. И е време дневната ни рутина в цвят да започне. В днешната надпревара обаче има още една уловка. След всяка изпълнена мисия от дневната рутина ще играем на новата видеоигра на Fibella. Flappy Heads, в която заедно с Анди, Крис и Изабел участваме като геройчета в играта. След всяка изпълнена задача от списъка, ще играем по един път на Flappy Heads. Накрая, който е направил по-голям общ резултат на играта, е победител. Предизвикваме те да пробваш новата игра на Fibella Wave още днес. За да играеш на играта, трябва да си купиш Fibella Wave. След това регистрирай кода от опаковката на сайта на fibellawave.bg /promo. А докато играеш, можеш да печелиш яки награди. Колкото повече кодове регистрираш, за толкова по-готини награди участваш. Линк към сайта и играта има долу в описанието. Всеки регистриран код ти дава 10 живота в играта. Напиши ни в коментар с кой геройче ти се падна да играеш и колко е най-високия резултат, който успя да постигнеш. Хайде да видим кои са най-добрите на Flappy Heads. Преди да започне дневната рутина в цвят, всеки от нас регистрира кода от своята Fibella Wave. Избра си награда, за която да участва. Гейминг мишката. Аре, 150 лева вълча. Гейминг слушалките на Razer. И му се падна аватарче, с което да играе. О, мага! Играме с Изабел, хора. Ще играя с Криската. За тази награда ще ти помага Анди. А някой от нас си персонализираха играта, за да е още по-яка. И буквално ще сложа рога на Анди. Това става чисто нова игра, бе, хора! Погледнете как изглежда играта ми в момента. Време е да започваме. Време е дневната рутина да започва. И когато изпълня първата си мисия, ще мога да направя първия си опит в играта. Задължително си вземете Fibella Wave и пробвайте играта. Таймера за един час току-що започна. Искам да ви кажа, че имам един план. Тъй като колата на Дани е синя, аз трябва да се кача на синьо превозно средство. Планът ми беше тайно да се прокрадна в колата му преди той да е тръгнал. Отивам! Отивам в колата му! Отивам в колата му! Омага! Анди! Анди! Е тук! Анди! Почваме! Yeah! Хора! Влезнах в синьо превозно средство! Какво? Какво? Влезнах в синьо превозно средство! Анди ми влезе в колата! Може и да отключиш! Анди ми влезе в колата! Вие лудили сте, той влезна в синьо превозно средство! Махай се, бе! Отключи, Дани! Отключи!
Изчезвай, бе, аре махай се. Беше ги вода с една точка. Бързо, бързо. Еее! Намери лилаво животно. Тук още в Google написах лилави животни и мисля, че имаме нашето решение. Ето го. Лилав орангутан. Много лесно за намиране. Лилав орангутан. Сигурен съм, че навсякъде из София има лилав орангутан. Освен това, може да потърсим лилав вълк. И ето тази лилава жаба, например. Все животни, които супер лесно ще откриеме в София. И вече започна официално. Имаме точно един час да изпълним всичките предизвикателства. Замислете с подаръците, искам да отида в мола, защото имам много добра идея за подаръци, но няма сега да ви ги казвам. И по пътя ще търся синия сграб, пред която си спил фибелата и сингърфит и... Виждате ли това там? Всъщност това там е... Това е супер готина 3D анимация на нашата нова настолна игра Гигантска криеница. Остава само една седмица до края на предварителните поръчки на играта и съвсем скоро който си я е поръчал ще може да се докосне до нея и да играе. А с 10 от вас късметлии, които поръчат играта до 21 август, ще се видим наживо, ще се запознаем и ще играем заедно. О, и ще снимаме видео как играем играта. Имаш една седмица да поръчаш гигантска криеница, за да имаш шанс да се видим точно с теб. Линк към настолната игра и магазина в Sunday Habit оставяме долу в описанието. Виждате ли този графит ето тук? Това е си графит, хора! Трябва да купиме подарък за другите двама. Първото нещо, което сещам е да им взема буквално по два милка шоколади, така че отивам да търся шоколади в лилав цвят. Първото нещо, което смятам да направя е предизвикателството посети място. В момента отиваме на зелено място, което е историческия музей, резиденцията, така че там има много зеленина. Хора, открих човек облечен в лилаво! Открих жена облечена в лилаво! Това е буквално цвета на лилавата ми фибела. Погледнете тази жена! Ето тази жена е облечена с лилави панталонки и лилаво горнище и си разхожда кучето. Yes! И вече имаме правото да играем веднъж. Това е Сингърфит. Вече имаме две мисии. Хора, това буквално е Сингърфит. Това е Сингърфит! Let's go! Това дете май носи зелено. Почти съм убеден, че това дете е зелено. Добре, има зелена блуза, другото има зелена, зелени гащи са това май. Добре, не съм много сигурен, че Дани ще го зачете това, обаче смятам да го чекнем. Първата мисия е изпълнена, не мога да повярвам. Докато си карах колата до пешеходната пътека видях тази жена. Просто взех телефона си, веднага я снимах и имаме първата ни изпълнена мисия. Откри човек в твоя цвят. Yes, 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 yes. Също така имам предизвикателството да гледам филм в моя цвят. Филм, зелен филм. Единствено се сещам за Шрек. Ако гледам трейлера на Шрек, брои ли се? Мисля, че се брои. След като отидем на резиденцията, ще гледам филма Шрек. За сега супер добре се получава, че ги вол с две точки, а след всяка мисия трябва да игра една игра, обаче аз забравих. Така че сега трябва да изиграме две игри, защото сме изпълнили две мисии. Хоп, натискаме старт. Уникално се представих, една точка. А между другото в момента съм спрял на бензиностанция и сега ще вляза да купя два лилави шоколада. Сега обаче нека да направя първата си игра на Flappy Heads с аватарчето на Криси. Също така имам да намеря животно, зелено животно. Мисля, че закупи подарък за другия, мисля, че мога да намеря зелени подаръци, ако влезем в някой магазин. Продължавам да играя просто. Аз умрях пак. Нека търсим синя сграда. Да видим какъв резултат ще направя и натискам старт сега. Аре, играем с криската. Ето ни ги готините препятствия, които си персонализирахме. О, едно! Давай! Две! О, това е трудно! За малко! Дръж! Омага, хора! Не! Не! Нищо! Направихме 4 точки! Това не знам дали е добре, дали е зле. Мисля, че всъщност май е доста зле. А сега отивам да купувам лилави шоколади. Ето го, тук е пътя. Завиваме наляво и отиваме
в резиденцията, отиваме в музея и пред него ще се плесна на тревата, ще се плесна. Това е много зеленина. Гледай филм в твоя свят, това се разбрахме да е трейлър. Хора, сетих се за най-легендарния филм в Синьо, Аймел, ще гледаме трейлъра на Рио с папагалите. Ето хора, оставям си колата тук и влизаме в бензиностанцията. Отивам да купувам лилави шоколади. Ето, вече съм тук на резиденцията, историческия музей. Мисля, че това е доста зелено. Ето, на зелено съм, Дани. Брои ли се? Yes! Изпълнихме още едно, така че сега може да играем два пъти на играта. Ето, Rio Official Trailer, филм преди 11 години. Нека го изгледаме. Буквално папагал се казва Блу, папагал се казва Син. Вижте го. Буквално е филм за Син Папагал. Какъв по-син филм? Ето хора, взимам един лилав шоколад Милка Орео. Това е подаръка за Анди. Ей, на Криши, знаете ли какво мога взема едни теменушки? Ето и те са лилави. Аре хора, мисията е успешно изпълнена. Излизаме от бензиностанцията с два подаръка в лилаво. Теменушки и лилав шоколад. Още една мисия е изпълнена. И сега познайте какво. Отново ще играеме Flappy Heads. Да видим дали ще направя повече от 4 точки този път. Вече съм в играта Flappy Heads. Да видим какъв резултат мога да направя. Стартираме. И погледнете как си къстамайзнах играта. Умрях. Току-що умрях. Аз дори май едно не направих, бе. Добре, сега ще им в България мол, за да намериме подарък, за да намериме блуза, която да облека и за да намериме храна. Храна, която да изядем. Ара ходим. Опит номер 2 на Flappy Heads. Криска, дай момче, старт. Аре, аре, моля те, трябва. Аре, не, не, идиот. Какво направих? Аз умрях на първото препятствие. Нула точки. Не, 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 не. О, защо съм толкова слаб? Защо съм такъв не геймър? Не! Буквално си изхъбих успешната изпълнена мисия за нищо. Изпълних мисия и направих 0 точки на играта. Първия ми опит нищо не направих, така че трябва да се съсредоточа. Умрях на 3. Защо съм толкова слаб? Аз използвах и двата опита и направих 3 буквално. Това не е честно. О, хора! Буквално! Буквално тотото е синия сграда! Спирай! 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 Току-що намерихме зелена сграда. Това е зелена сграда. Бизнес, център, земята и хората, това е зелено. Това 100% е зелено, сега ще обърнем и ще отидем при сградата и трябва да пия Fibella Wave, която също е зелена, пред тази зелена сграда. Време е за Fibella кокос. Хора, мога да се хвана, съм първия, който пие Fibella кокос пред тотото. Аре, хора! И още една мисия вече, приятели, е изпълнена. Добре, сега караме напред и в момента търся как да изпълна другите останали мисии. И ще се видим с вас, когато открия следващото място, където да изпълним следващата мисия и да играем отново в Flappy Heads. Другите предизвикателства, които имаме, намери животно. Не се сещам за зелено животно. Графити. Това забравих да гледам, трябва да гледам за зелени графити. О, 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 зелен графит! Не знам дали го видяхме. Не знам дали видяхме този зелен графит. Мисля, че се видя. Тук давам поздравления на моя шофьор, който също ми помогна. Аз съм толкова неориентиран, обаче това беше 100% зелен графит. Следващата игра направих доста добър резултат от 15 точки, обаче след това се провалих с 0 точки. Нищо не мога да намеря. Никъде не виждам лилави сгради. Не мога да се сета за лилаво място. Супер трудно ми е. Всъщност, сега ми хрумва, че може да отида до Икея и да се снимам в някоя лилава стая. Аз току-що се сетих, че трябва да гледам Шрек, бе. Докато пътуваме към оная зелената сграда, която видяхме, трябва да намерим място да обърнем. Трябва да гледам Шрек. Аре бе, не мога ли тук навънка по улиците някъде да се оглеждам, дали някой си е бъде се окучето в синьо? Защо няма сини животни е така по улицата, просто се разхождат хора. Ето наближаваме Икея. Икея е точно пред нас, хора. Айде, атака! Сега ще намерим лилава стая тук в Икея. Имаме шанс. Току-що потърсих Шрек BG Audio трейлър и сега ще го гледам. Да. Ето, птички, гледаме птички. Двореца на Фаркот. Къде е Шрек? Искам да видя Шрек.
Ето го Шрек. Добре, мисля, че вече се брои. Така че отмятаме и това предизвикателство. Проблема с Икея е, че Икея е огромен магазин, абсолютен лабиринт и ако вляза вътре, вероятно няма да мога да изляза на време. Може би ще се откажа. Май се отказвам от Икея. Не, ще отида може би в някой друг мебелен магазин, който просто мога да вляза, да изляза супер бързо. За сега се движим доста добре между другото, аз направо не очаквам. Сега както ще сме пред България мол, така че първото нещо, което ще направя, ще бъде да купа подаръците. Току-що намерих ли лав графит? Слизам от колата, спрял съм на супер тъпото място, обаче трябва да го снимам. Хайде хора, слизам бързо да снимам графита. Леле, погледнете ме къде съм спрял, това е отвратително. Погледнете ме къде съм. Е тук буквално на средата на пътя. Това буквално може да е единственият ми шанс, в който да снимам лилав графит. Ето! Ето я сградата, зелена сграда. Съвсем случайно я открихме тази сграда, нямам представя как. Сега трябва да спрем, за да пия зелена Fibella Wave пред тази зелена сграда. В момента сме в мола и буквално надясно е зоомагазина, така че елата видим дали имат сини папагали. Ето го лилавия графит, хора! Буквално е същият цвят като фибелата ми. Нямам си идея какъв е този графит. Дори не виждам, не мога да счета какво пише. Но мисията е успешно изпълнена. Махаме се от тук бързо. Имаме ли лав графит? Имайки предвид колко ми е труден цвета, все пак мисля, че се справям доста добре. Аре сега да отиваме да търсим лилави животни, лилави сгради. Хора, ето ме с моята зелена Fibella Wave пред зелената сграда. Земята и хората, айде да пиеме! Тази Fibella Wave наистина супер вкусна, вкусна пъпеш. Изпълнихме и тази мисия, а даже има и зелена трева. Даже и зелената трева ще настъпа. Хора, вижте каква уникална предата гама. Буквално на това попагалче цялото му коремче опашка е синичко. Така че съм убеден, че това се води за синьо животинче. Имаме синьо попагалче. Yes! И сега разбира се е време за третия ми опит на Flappy Heads. Старт! Опа, мале за малко да умра! О, не, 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 не! Аз съм пълен идиот! Защо съм толкова слаб? Отказвам да го приема. Фура, защо? Защо не струвам? Нека пинем още малко Fibella, защото съм сигурен, че Дани и Анди не се справят толкова добре, колкото мене. А сега влизаме в колата да пробваме на играта колко точки мога да направим. Хора, намерихме жена облича в снима. Добре, снимахме на тайно. Значи имаше розова раница, но буквално целият туалет беше син. Имаме още една мисия, значи сега изпълнихме две мисии. Време да играя на Flappy Heads. Имам идея, имаме мисия, в която трябва да изгледам лилав филм. Ще видя някой лилав филм и ще направим четвъртия си опит на Flappy Heads. Разбира се, син филм, много лесно. Смърфовете, зелен филм, Хълк, червен филм, Дедпул, Спайдърмен, лилав филм. Кой филм е лилав? Изпълнихме три предизвикателства, а сега имаме три опита на играта Flappy Heads. За да спечелиш предизвикателството, трябва да имаш най-голям брой точки на Flappy Heads. Обаче умрях. Току-що умрях. Имам още два опита. Време да изиграме още две мисии с Изабел полицайката в океана. Умрех. Пиша в Google Disney Animations Purple. Може би някоя анимация на Disney. Брат, какви са тия? Те не стават. О, какви са тия? Home! Home! Home е лилаво филмче! Ето това е лилавото филмче, което ни трябва. Открих лилав филм. Ето го. Ето го лилавия филм. Всички в това филмче са лилави. Филмчето Home. Ето го. Yes! Минахме още една мисия! Започвам да играя. Защо е толкова трудна тая игра? Ако вие сте по-добри на тая игра, със сигурност ще мога да спечелите супер готини награди. Време за още една. Пак умрях на 0 точки. Окей, аре, вървим, че се побъркам. Ще се опитам за четвърти път. Добре, аре, този път се концентрирам. Ама имаме две точки. 6 точки! Не! Пак е добре, това е за сега нашия най-висок резултат. Имам рекорд на Flappy Heads от цели 6 точки. Ето го и следващият ми опит.
Добре, нищо. Буквално намерих син магазин, количките са сини, логото е синьо, бекграунд на логото, дори табелките отпред са сини. Ела да влезнем, да излезнем. Хора, слезнах от колата, просто за да ви покажа колко не е честно, че Анди е в син цвят. Погледнете, каква синя сграда, погледнете, буквално е най-синята сграда, която може да съществува. Защо няма такива лилави сгради, защо всичко е в синьо, дори колата ми е в синьо? Хора, намерихме. Това зелена тротинетка ли? Не, това е синьо! Не! Мислех, че е зелена тротинетка, обаче това е синьо, погледнете. Не! Ако намерим зелена тротинетка, ще е добре. Това ще бъде превозното средство, на което ще трябва да се качат. Или зелено такси. Почти съм сигурен, че има зелени таксита, обаче доста рядко съм ги виждал. Много добре. Да отидем да купим подарък. Изиграх още една игра на Flappy Heads, спечелих 4 точки и беше време да търся сини играчки в Хиполен. Хора, открих лилава сграда. Открих лилава сграда, не ме питайте как стигнах до нея. Отивам да се снимам в момента с лилавата фибела и да изпием лилава фибела пред лилава сграда. Малко прескачаме тази ограда, тази верига. Ето я лилавата сграда. Сега отиваме да изпълним предизвикателството. Купи подарък на другите. Мисля, че ще отидем до една книжарница. Ето тук наблизо има. Кой смърво вземем? Така, за Дани. За Дани ще му вземем. Кой прилича на Дани? Омага, хора, ето ни пред лилавата сграда сме с лилавата фибела и сега ще си отпия. Ето я, лилава сграда. Не ви лъжа, това е лилава сграда. Ето ни е лилавата фибела, имам си сламка. Сложих си сламката, пред лилавата сграда съм. И е време да си отпием. О, да. О, лилавата фибела с бисквитка е брутално вкусна. Нямам обаче време да се да повече тук, атакуваме другите мисии. Хора, ето, погледнете. Това е зелена тротинетка. Има зелено по нея. Мисля, че се брои за зелено превозно средство. Дори се казва лайм. Айде стига. Трябва да видя каква ми беше точно задачата. Току-що прочетох и задачата ми е да се кача на зелено превозно средство. Това е зелена тротинетка. Лайм. Така че просто ще се кача на нея. Ето така. И изпълних задачата. Дори няма да я карам. Не ми трябва да я карам. Просто трябва да се кача. Ето така. Качих се. Това ще бъде задание. Защото постоянно ми се кара и е всякакъв всезнай кой ме дразни. Ето това е за него. Вижте го, вижте колко си приличат, буквално са същите. Искам да направя възможно най-добър рекорд. 7 точки! Току-що видях, че не съм си скрин рекорд на екрана, докато играх играта. 7 точки направих. Доверете ми се. Може да играя още веднъж на играта Flappy Head. Започваме да играем. 10! О, да! О, да, този път ще се справя доста по-добре от предишните. Предчувствам победата, между другото. Мисля, че се справям доста добре и умрях. Защото погледнах към камерата и умрях. Нищо. И това е Криси, защото винаги се облича много официално. Няма коментирам, че ми взеха 40 да, за тези неща. Но си заслужаваше. Между другото, хора, намерих още една лилава сграда. Вижте, ето тази. Вече имаме две лилави сгради. Ако случайно нещо миналата не ви е харесала, ето имаме и тази. Ако онова дете случайно не се е брояло с зелена си тениска, ето тези се броят вече със сигурност. Хора, хайде да играем. Бързо само да ги оставя тия смърфове вътре. Хайде, момчета, крийте се от Гъргамел. Току-що до пътя намерих един магазин за бани. Магазин за баня. Буквално мисля да влезна вътре и да се опитам да намеря лилава баня. И сега, ако вътре има лилава баня, ще намерим лилавото място и ще изпълним още една мисия. Ето тук трябва да е книжарницата. Търса някакъв зелен подарък. Нещо просто зелено търся. Добре, за момче или момиче? За момче, на 25. Какво има? Това се брои като зелено, това е костенурка. И точно излизам от магазина и купих подаръците за Дани и Анди. Единият от тях ще бъде доста ощетен. Единият получава тази зелена костенурка. Ето я, мога да я видите. А другият получава ето такова за балончета. С това се правят просто балончета. След като купих подаръци, изиграх още една игра и, о боже, направих 5 точки.
Мястото, в което ще вляза сега, хора, се казва Светът на банята. Влизаме в Светът на банята. О, не. О, не! Не, какъв е този шанс? В понеделник магазина няма да работи. Как може? Как може точно днеска магазина ви да не работи? Нямам днеска никакъв късмет. Точно днеска, в понеделник, магазина им не работи. No! Айде, продължи играта. Добре, дали ще успея да направя повече този път? Това ще бъде най-добрия ми опит в момента. Аз само с този опит мога да ги бия най-вероятно останалите. О, мале, много съм добър. 32. Не, не! Умрях на 32. Нищо, това беше най-добрия ми опит до сега. В момента отиваме към мола. Ето го, това е мола, където смятам да влезна в зоомагазина и да намеря зелено животно. Мисля, че открих магазин за дрехи. Отиваме към него и се надявам да имат лилава дреха, която да премеря. Влезнах в мола и отивам към зоомагазина. Ето го зоомагазина. Вече виждам зелените животни. Ето ги зелени папагалчета. Успяхме. Успяй да ги намеря. Намерихме зелени риби и зелени папагали. Ето ги. И сега ми остава единствено да изям нещо в мой цвят и да облеча зелена дреха. Хора, открихме лилава тениска. Отивам само да премера и ще изпълним тази мисия успешно. Така че, ето ме. Ето, обличаме лилавата тениска и мисията е успешно изпълнена. Това е нещо между лилаво и розово, обаче мисля, че става. Готови сме. Мисията е изпълнена. Аре, хора, тръгваме си. Тук бяхме в SLS. Тръгваме си от магазина за дрехи. Мисля, че няма по-перфектен магазин от този. Дали има нещо зелено вътре? Нека влезем да видим. Хора, намерих зелена тениска. Сега ще я облека. Ето я, зелена тениска, обаче е ужасна. Ужасна е просто. Нищо, но я намерих. Току-що пробвах зелената тениска. Беше много гнусна, обаче я пробвах. Почти всичко съм изпълнил. Остава ми само да ям зелена храна от зелено заведение. What? Ти верно ли бе? Криси. Какво? Тук намерих Анди. Криси! Как те намерих, бе? Аз търся зелена храна в зелен магазин. Бе, до сега пробвах една зелена буза. Тук що ви купих подаръци, които струват 40 лева и са вътре. Много готино. Айде, Анди, чао. Отивам да търся зелена храна. Хора, остат ми две мисии. Да обличам сега синя дреха. Още с влизането в един от магазините, веднага намерих синя дреха и отидох да я премеря. Вече, ето, готов съм. Просто бързам, защото времето ни свършва, а трябва да търся от някъде синя храна в синьо заведение. И мисля точно тук в мола да си изигра и последните опити. Има и зелена игуана, ето тук. Намерих още едно зелено животно. Хора, остават ми само 5 минути. Мисля, че ще имам време точно колкото за една последна мисия. И тъй като съм близо до България мол, където има зоомагазин, смятам да отида там и да се пробвам да намеря лилаво животно или в случая лилава рибка. Салат бокс. Това там е зелено. Салатата е зелена, нали? Yes, ето го намерихме салатата. Да, ето. Това е зелено. Там е зелено. Всичко тук е зелено горе-долу. Тук има ли някой? Ще звънна на звънеца. Малко след това телефонът ми крашна и прогресът в играта ми беше загубен и за това. Регистрирах новия си код, Криската! Да, да, трябваше да взема още една синя фибела и регистрирах още един код. Играем в момента с Криската. Но дори и с Криси продължавах да съм супер слаб на играта. Добре, аз умрях, а сега нека продължим. Ето го България мол, България мол е ето там. Моля те да има ли лава риба? И ще се опитам с последния ми опит на Flappy Heads да направя най-високия си резултат до сега. Трябва да направя мега рекорд, с който да натрупам много точки. Защото това ще бъде последната ми възможност, последния ми шанс. Ето го България мол, тук сме! Искам салата. Да, нямам представа. Хора, тук що хакнахме системата. Буквално се сетих, че на арената, на киното,
всичко е синьо отгоре, светлинки и така нататък и може да си купа пуканки. Заведение ли? Не. Пукали ми? Не. Хайде. Окей, паркирахме на паркинга, приятели, така че хайде. Бързо. И отивам към зоомагазина. Ето го зоомагазина, хора, Zoo Center. Има жълти, зелени, оранжеви риби. Има ли лилава рибка някъде? Кажете ми, че това се брои за лилаво. Не, това е синьо. Не ми казвайте, че тук няма да има лилава рибка. Моля ви се, това е последната ми възможност. А, чакай. Хора, вижте ги тия, какви са интересни. Лилава риба. Омага, ето я. Ето я лилавата рибка, която търсехме. Ето това е. Чао, чао. Хора, ето ми е зелената салата в зелената кутия. Ето тук, сега ще отворим салатата. Трябва да я ям, за да се зачете. Щом пробвам салатата, е приключило предизвикателството. Всичко съм си изпълнил и трябва да играя само на Flappy Heads в Fibella сайта. Тъй като пуганките изцяло са бели, мисля да взема ето този Йори. Взимаме това и тръгваме. Yes! Току-що излизам от България мол и вече хора имаме и лилавата рибка. Точно в момента, в който мислех, че сме изгубени, бам в последния аквариум. Най-красивата мъничка лилава рибка и се надявам сега тя да ни направи победители. Искам да направя най-високия резултат в Flappy Heads до сега. Сигурен съм, сега ще бия и на Анди, и на Криси рекордите. Хора, няма да говоря, просто ще се концентрирам на Макс, да се успокоим и започваме. Не! Не! Мислех си, че ще направя поне 30, толкова се бях концентрирал. Само с тази игра направих повече точки, отколкото бях направил до сега през цялото време. Нека пробваме салатата. Ето, зеленя. Зелена салата. Много е хубава между другото. Време за последната игра на Fibella Flappy Heads. Имаме две точки с криската. Давай криска, давай криска! Хайде, момче! Уникално. Криска, ти си... Криската ме прераде. Добре, ами мисля, че сме готови с абсолютно всичко. Буквално докато пътувам към вкъщи, току-що осъзнах нещо, което може да промени играта. Сещате ли се втората лилава сграда, която открих и просто ви казах: е, между другото хора, намерих още една лилава сграда. Това, което не осъзнах тогава, е, че аз изпълних още една мисия точно този момент, защото бях на лилаво място. Едната сграда, която беше лилава, я използвах за мисията, в която пия лилавата Fibella пред лилавата сграда, а втората сграда е мисията лилаво място. Това е още една изпълнена мисия, което означава, че имам финален опит на Flappy Heads. След този рекорд от 19 точки може да го подобря дори и него. И с това предизвикателство, хора, буквално изпълнихме абсолютно всичко и сега остава само да си довършим всички опити на играта. Да видим колко точки току-що умрях. Защо съм толкова слаб, бе? Какво се случва? Супер съм, супер. Не, умрях, аре стига, бе. Това бяха абсолютно всичките ми опити и се надявам да са достатъчни, за да победа. Еми, това беше от мене. Еми, аз сега отивам се прибирам. Концентрирам се, млъквам и да видим какво ще направя. Искам да направя най-високия резултат. Айде. Нов рекорд! Не! Не! Защо казах нещо? Трябваше да мълча. Веднага изгубих концентрация. 20 точки, нов рекорд. 56 точки. Финален резултат. Криската е големия победител. Yes. Браво, Криси! А от нас, приятели, чао! А сега бягай в Sunday Habit и си поръчи нашата нова настолна игра, гигантска криеница, посветена на най-любимата ни поредица в канала Играем Криеница В. Купете си настолната игра още днес и докажете, че вие сте краля или кралицата на криеницата.